дошли на нашия двудневен семинар «Биомеханика на стъпало и изработка на 100% индивидуални ортопедични стелки». Яни Хурме, който всъщност е човека, който ме обучи преди 8 години и половина. Представям ви Яни Хурме. Може да ви изглежда млад, обаче за първи път минах този курс преди около 17 години в Финландия. Присъединих се към екипа на Footbalance още веднага след като свърших училище. Благодаря за поканата. Благодаря на Елена и Георги. Както Яни каза, много се радваме, че сме тук. Аз съм Йони Ярви. Днес ще говорим за функционалната анатомия и биомеханиката на стъпалото и също така функцията на стелките. Така се разпределя тежестта в различните части на стъпалото. Да обсъдите следния случай. Какво ще препоръчате? Какво става, когато си справи на пръсти? Има около 2000 различни проблеми в сферата на стъпалото. Какво виждам? Дали предната част е в варус позиция, дали средната част е в валгус позиция. Сега ще ви покажа моята гордост. Най-новия 3D скенер. Предимствата на скенера е, че е много визуален. Пациентът да разбере какво се случва с неговия крак, защото те виждат триизмерната картинка. Thank you, Яни. Добро утро на всички. Отново. Днес ние имаме във фирмата малък празник. 5 години, откакто ето това младо момиче работи при нас. Продължаваме с обучението. Йони Ярви. Какви проблеми можем да имаме при случаи на оверпронация? Е първият въпрос. Започваме с опипване. Йони и Яни ще погледнат, така че ако имате въпрос, директно можете да зададете. So, how was it? Did you feel it? Tell us. Усетихте ли талуса? Нека да го изтренираме. Издърпвате петната кост, проверявате стъпалото в предната част дали е във варус. Това беше така основно изследване на стъпалото за структурни проблеми. Ако имаме симптоми за мортън невралгия, можете да направите компресиращ тест. Това е мини делукс киоск на Footbalance. Тази машина има софтуер, изключително лесно помага да се направи анализа. Избираме това, което сме видяли. В случая имаме висок свод, неутрална позиция, паднал напречен свод, Medical Gold модела, който е с много добра стабилизация и с едно средно омекотяване. Той е тъничък, Gold, 36 номер и анализа е изпратен. Проверяваме движението в петната кост. Стъпалото е сравнително равно. Надлъжен висок свод виждате оформен, какъвто е в неутралната й позиция. Напречните сводове. Виждате разлика, може би, между този и този свод. Това е, защото единият свод не е като другия. Тук говорим за 100% индивидуалност. Ето го и латералния свод. Как ги усещаш? Много добре. Супер. Стъпваш, така не мърдаш, дигни другия крак. Леко събери колена, лявото още малко, стоп, дигаш пръсти, стоим. Пробвай.
презентация да покаже принципа на добавяне на клинове и подложки. Ползваме два различни типа материали за клинове и подложки. And you can of course put as much support as what you think is needed. Okay, so we will practice this. Yeah? Искате ли да пробвате? Да? Да. Yes. Да. Беше ли ти полезно това обучение? Много. Много съм щастлива, че участвам. Беше фантастично. Очаквам с нетърпение след време да имаме отново такова обучение. Много ми хареса. За мен основна цел беше да надграда моите познания в механиката, биомеханиката на стъпалото, да ми бъде полезно и при прегледа с пациенти, при анализа. От практическа гледна точка има си доста детайли, които трябва да се знаят. Много добри професионалисти, сме много благодарни за това, че дойдоха и ни предоставиха толкова хубави знания. От теоретична гледна точка си припомних доста неща, които с практиката просто бяха изгубени. Искам да благодаря, че покани тези за мен велики хора, защото това е много ценна информация, която ние може да я получим тук в България. Специалистите, които изнесоха тези лекции, бяха изключително добре направени, доста адекватно ни обясниха абсолютно всичко и съм много доволен за това, че съм част от цялото това нещо. Имаме малко по-добра представа за биомеханиката на стъпалото. Добрите специалисти винаги има какво да научат още. Ако човек реши, че е научил всичко, означава, че няма достатъчно голям кръгозор. Радвам се да представя новото приложение на Allsport. Всички участници днес тук ще получите безплатен професионален достъп до приложението. За мен беше изключително приятно да бъда с вас. Изключителна чест, че имахме Йони и Яни като лектори. Аз лично научих още много нови неща. Всеки път. Мисля, че съм минавала 7 или 8 вече такива медикал тренинги в София и в Финландия. Йони Ярви има 30 годишна клинична практика. От 15 години прави тези лекции по света. Яни Хурме е от 20 години в Food Balance. Първият човек, който е назначен в компанията. Нали разбирате колко опит е това, на който му е интересно, просто трябва да продължава да се развива в тази посока. Ние сме тук, за да помагаме. Сега ви давам Георги Гюнев, без който Food Balance нямаше да е тук, аз нямаше да съм тук. Визионера, благодарение на който новите технологии идват в Allsport и съответно в България. Доста последователи има след нас, но това, което ни отличава, и както разбрахте всичките, това всъщност е медицинската основа, върху която се гради философията на Food Balance. И това е най-важното, което всъщност трябва всички ние да знаем. Има много стелки на пазара. Идеята не е просто да се продадат едни стелки. Идеята е да се помогне на хората. Okay, thank you. What is thank you in Bulgarian? Thank you in Bulgarian. Благодаря. Благодаря. Merci. Merci? Merci. Merci. Are you sure? Okay, merci to you all. And hope to see you soon again. И се надявам, че ще ви видим скоро отново. Благодаря.